Здравейте, аз съм Галя и вие сте с видео от поредицата на Кратко за, в което ви давам повече информация за отделни индивиди, отделни орхидеи, които отглеждам, за начина по който ги отглеждам и обща информация за самите хибриди, за самите орхидеи. Като всъщност на днешното видео първо ще се опитам да го направя по-кратко и второ ще бъде по-скоро любопитни факти, отколкото конкретно как аз се грижа за моята орхидея, като всъщност ще разберете защо го правя. Просто смятам, че информацията чисто за тази орхидея като вид е много по-интересна, отколкото начина по който аз собствено я отглеждам вкъщи. И така, да започнем. Времето е малко мрачно, така че и снимките не са, и видеото няма да е много добро. Извинявам се, но тук е люта зима, вали сняг и това е положението. И така, това е Phalaenopsis schilleriana. Като първото нещо, което трябва да знаем за този Phalaenopsis е, че това растение не е хибрид. Това е чист вид и това е вида, начинът по който то се среща в природата, в естествената му среда. Всички са виждали Phalaenopsis, повечето от нас отглеждат Phalaenopsis, масови хибриди, които са абсолютно евтини, достъпни по всякакви магазини, по борси, по цветарски магазини, по супермаркети и така нататък. Това, което не знам дали всички знаят, е, че всъщност този Phalaenopsis schilleriana е, така да кажем, родоначалник на доста голяма част, на значителна част от хибридите, които се продават в търговската мрежа. Има някакво участие, къде е по-голямо, къде е по-малко, в всички тези масови хибриди, които ние отглеждаме в домовете си. И всъщност първо бих искала да ви дам няколко примера, преди да разкажа повече за самия вид орхидея. Искам да ви дам няколко примера. Например, така известната Bronze Maiden, бронзова девица, или оригиналното име на хибрида е Phalaenopsis schillman. Това е хибрид между Phalaenopsis schilleriana и Phalaenopsis mani. Много популярен напоследък хибрид с 50% участие, ето този Phalaenopsis schilleriana. Също така доста известен хибрид, който също се среща в мрежата търговската понякога, това е Phalaenopsis philadelphia. Това е така известен, това е търговско наименование. Оригиналното име на хибрида е Phalaenopsis wiganie, доколкото знам, като той е кръстоска между Phalaenopsis schilleriana и Phalaenopsis stewartiana. Не знам дали знаехте, но примерно Phalaenopsis Caloda Twinkle, който е така много популярен сред хората, които отглеждат орхидеи в България. Доста често се зарежда по магазините за орхидеи при нас. Той също е около 50% Phalaenopsis schilleriana всъщност. Също така има доста мини хибридчета, които на външен вид, като ги погледнеш, приличат на една малка версия на Phalaenopsis schilleriana. Като пример за това мога да ви дам за Jaichos Pink Girl. Той също е наполовина Phalaenopsis schilleriana, като всъщност поставям снимки на тези хибриди, за да можете да ги видите, като искам да уточня, да е ясно, че снимките не са мои, и в описанието на това видео вие можете да видите линкове към оригиналните места, от които са снимките. Те са си собственост на авторите, на хората, които са ги заснели, изобщо на който държи правата. Аз нямам никакви претенции и въобще права върху тях. Така че давам пряка връзка към мястото, откъдето са снимките. И всъщност мога да завърша с още една. Това е Hyolip
Не толкова често срещан хибрид, но въпреки това съм го срещала в търговската мрежа, в строителни хипермаркети и в магазини за орхидеи. Така че, както виждате, всъщност шилерианата е доста важен родител и участва в родословието на много от днешните популярни орхидеи. Разбира се, и за самото растение малко да разкажем, т.е. не за моя конкретен екземпляр, а по принцип за шилерианата. Както казахме, чист вид, не е хибрид. Има някои особености за шилерианата, които са така малко по-различни от това, което сме свикнали при стандартните хибриди. Интересно нещо, което аз намирам при нея е, че примерно когато тя прави своите цветоноси, пъпките не се отварят постепенно, а цветоносът целия се формира и пъпките започват да наедряват така, да кажем, синхронно и всъщност се отварят изведнъж всички заедно. И като имате предвид, че това тук е младо растение, има само 4 цвята, но си представете, шилерианата може да направи цветоноси, които са дълги по 1 метър и може да направи по 250 цвята. Представете си какво чудо е това нещо да ви се отвори всичкото едновременно. Просто нещо невероятно. Ще приложа снимки на големи екземпляри, за да видите за какво става дума. Друга изключително характерна черта, която няма как да не сте забелязали, това, разбира се, са петнистите листа. Това е характерно за Phalaenopsis schilleriana, но и за други видове фаленопсиси, като например Philippinensis и Stewartiana. Те също имат така наречените mottled leaves, т.е. листа, които не са с един цвят, а са с по някакъв начин са петнисти. Друга характерна особеност за това растение е, че Phalaenopsis schilleriana има ароматна е и мирише, горе-долу съм съгласна с това описание, мирише на рози. Има приятен аромат на рози, който всъщност намирам за различен от, може би, всички останали орхидеи, които имам в колекцията си. Не се сещам за друга орхидея, която да ухае по този начин точно. Всички останали имат някакъв малко по-различен флорален, къде приятен, къде не много приятен аромат, но шилерианата определено ми ухае и на мен на рози. И бих искала да споделя и най-шокиращата информация, поне за мен, за тези орхидеи. Отглеждам от орхидеи от 10 на години, падам си малко зубрач, т.е. обичам да чета и да научавам нови неща за тях. И бях изключително шокирана да разбера преди около 1-2 години, че Phalaenopsis schilleriana са способни да произвеждат кейки, бебета от корените си. Наистина беше шокиращо за мен. Аз не съм чувала и не съм виждала, със сигурност и все още не съм виждала, но и не бях чувала изобщо орхидея да може да създаде ново растение от корен. Обикновено това се случва от специални клетки, които се намират в розетката, тук странично на орхидеята, и когато един фаленопсис пусне кейк, направи бебе, то той го прави или тук от розетката, или от някои от възлите тук, откъдето излизат цветовете, от някои от възлите може да направи бебета. Това, което абсолютно ме шокира мен, беше, че фаленопсисите като шилериана и стюартиана, може би и други, не знам, чувала съм за тези двата и съм чела за тези двата, че те са способни, не знам при какви условия, но са способни да направят кейки, да изкарат ново растение от корен. И да продължа с корените, вече не е чак толкова шокиращо, може да се ориентирате по външния им вид. Друга характерна особеност за корените на стюартианата са, че
не са окръглени, както са повечето корени, с които сме свикнали, а са доста плоски. Не знам дали успявате да забележите. Ето, вижте го как е сплескан корена. Това е естествения му вид. Силно сребрист и доста сплескан. Това е нормално, нищо му няма на корена. Това е естествения му вид, характерен за шилерианата. От гледна точка на отглеждането, доста често, особено големи екземпляри, се отглеждат окачени, тъй като просто изглеждат изключително добре, когато са окачени, цветоносите се пуснат да цъфтят надолу, каскадно. Растението не изисква особено много светлина, така да кажем, че са от има стандартните за фаленопсис изисквания за светлина, което не е много. Те са 12 000 лукса по принцип го дават. Макар че, доколкото разбирам, шилерианата е склонна да толерира и така по-висока осветеност. И мисля, че мога да ви разкажа сега и за това конкретно растение. Прекрасно розово, ароматно, с супер симпатична устна и с супер симпатично носле. Моето растение е купувано някъде есента на 2020 година, може би към края, като купувано от българска борса за орхидеи. Самото растение е внесено от тях, от немската оранжерия Швертер. Като не си спомням дали беше с цветонос, може би е било с някакво току-що наболо цветоносче, тъй като февруари 2021 година ми цъфна. Това беше първи цъфтеж за растението. Тогава беше с 3 цвята. И точно една година по-късно е отново с цвят. Този път са 4. Надявам се прогресията да не е +1 всеки път. Следващата година да има малко повече късмет с малко повече цветове. Отглеждам го като стандартен фаленопсис. В крайна сметка фаленопсисите, които масово отглеждаме хибридите, те са хибридизирани така, че да бъдат възможно най-лесни за отглеждане, но все пак и част от изискванията им са тези, които произлизат от техните родители, а както казахме, шилерианата е родител и участва в родословието на доста голяма част от тези хибриди, така че всъщност това, което важи за масовите хибриди, до голяма степен важи и за шилерианата, така че аз я отглеждам като всеки друг стандартен фаленопсис, което ще рече, тя първо не е на много осветено, защото няма място от катлеи на прозорците и всъщност всичките ми фаленопсиси цъфтят малко по-слабо, защото просто не им достига светлината, но да, относително назад е, може би метър и нещо назад от прозореца на един стелаж. Поливам при почти пълно просъхване на корените, за разлика примерно от лятно цъфтящите фаленопсиси, които напоследък са доста модерни. Тук начина на поливане и на отглеждане е като са стандартните масовите хибриди. Туря съответно през периода на активно нарастване на корени и листа, туря с тор с повече азот и когато дойде време за залагане на цветоноси, туря няколко пъти с тор за стимулиране на цъфтеж. Като отново, както при масовите фаленопсиси, хибридни фаленопсиси, фаленопсис шилериана залагат цветоноси в нашите географски ширини края на есента, когато има понижаване на температурите, т.е. стандартно, както останалите фаленопсиси, които си отглеждаме масово у дома. Растението е засадено в кори, в които дойде, т.е. не е пресаждано. Ето така ще покажа. Просто, честно да ви кажа, има тук един корен, който е изгнил. Той просто е изсъхнал, умряла и е останала една ципа, която обаче не е по някакъв начин, няма някакви патогени, гниене, нали, нещо, което особено да разваля средата, така че аз съм го оставила и като цяло субстрата е добре, корените са добре и
затова не съм местила растението. Просто не виждам смисъл да го стресирам, докато все още има място и докато все още субстратът изглежда в добро състояние, така че в оригиналните кори, без да е пресаждано, така ще задържа. И така, надявах се, че видеото ще бъде много по-кратко, а се оказа точно обратното, стана изключително дълго. Надявам се, че поне информацията е била интересна и любопитна. И това беше всичко от мен.